мнозинство в България. В България малцинство са българите. Здравейте! Здравей, желая. Искате ли интервю да дадете, да ми разкажете? Нямам никакви проблеми. Со мене няма никакви проблеми. Откъде сте? Аз съм от Сандански. Казвате, че българите са малцинство в България. Да, в България има българи, да. И они се налагат тия гагаузите там по Варненско. Тия са жалки остатъци от на времето. Така. Всичко друго не е българи, не е българи. Чувал ли сте за братя Миладинови? Се разбира. Техният сборник с народни песни. Да. Неколко пъти съм го прочитал. И кога втори път и трети път го четам, разбирам дека първи път, кога съм го прегледал, не съм го чул как тръгва. Така. Неговото заглавие е български народни песни. Защо? За да може да бъде издадено. Инак няма да бъде издадено. Да. А защо няма да бъде издадено с македонски? Вие цензура момче. Не. Кой е искал да цензурира? Няма цензури тук. Коя година е издаден? Знаете ли? Знам аз коя година е издаден. А в него в нито една от песните не се пее за македонци. Защо? Кой това? Кой? В сборника на Миладинови. Ки ви кажем. Кой го издаде? Къде го издаде? Загреб, 1860-та. От кой? Един български просик. Йосип Штросмайер. Същия. Йосиф Штросмайер, кой? Бугър ли? Не. Не е. Въпросът е защо в нито една песен там не се пее за македонци. В коя песен? Не, и Мерси Макдермот. И Мерси Макдермот, она кажала, Вапцаров е бугарин. Ти коя се мари параспил? Кажи ми една българска песен, която се пее за България. В Миладинови? Не е Миладинови. Българска песен, с която се пее за България. Кажи. Моя страна, моя България. Чува ли сте? Не. Питат ли ме Дей зората, чува ли сте? Нали български герой поне да знае къде е гроб. Но за въпроса за сборника Миладинови. Вие не вярвате, че има... Те няма какво да писат тъхната история. Как се казваха паричните знаци Казато, че следно се пуща вонче толкова. Не знам. Ами нямате за това. Аз ще дам сяди топла македонски монети. На 46 царе. Добре, страхотно. А защо не се пее в сборника на Миладинови за македонци? Кирил и Методик. Защо? Философ. В нито една песен не се пее за македонци. Чия азбука е създал? На чия азбука е създал Кирил и Методик? Може би господина Пасиев знае. На толкова монголски.